Партия Атака продължава да помага на семейство Маринови от Русе, месец след като през август депутатът Иван Димитров направи дарение на двамата безработни родители. Те се грижат за 3-годишното си момиченце, чийто мозък не функционира. Малката Мария от Русе страда от рядко увреждане на мозъка, при което той не може да изпълнява 99% от функциите си. Детето не може да говори, да ходи, по всяка вероятност е сляпо. Увреждането на Мария е причинено по време на раждането, когато пъпната връв на майката се увива около шията на детето и почти го задушава. Това спира притокът на кислород и по този начин мозъкът некрозира. Бащата на детето Марин Маринов определя случилото се като лоша преценка на лекарите. Лекарите даваха на детето най-много 3 дни живот. Ето, че сега е на 3 години, разказва Марин Маринов пред телевизия Алфа. Значи при такова тежко увреждане едно дете не би трябвало да е живо. Но тя, че живее, това е някакъв вид уникално чудо, защото в цяла Европа, където сме изплащали сайта на детето с скенери, снимки, епикризи, преведени на английски и така нататък, включително и дори в Израел, значи хората се отговарят по един и същи начин, че не е възможно това дете да е живо, нали, при това тежко увреждане. Но това, че е живо, ние се радваме сега, макар че повечето лекари казват, че не е за голяма радост, нали, че ще страдаме по някакъв начин, защото тя ще има и последици допълнителни от самото увреждане. Но ние сме се нагърбили с тази трудност и казахме, няма никакъв проблем, на това дете ще му дадем живот, доколкото е възможно. Пък за парите това не е важно, колко пари ще похарчаме и за какво отиват. Мисля, че те са за добра кауза. И аз съм доказал на целия свят, че добрите грижи за тези деца, ако наистина те бъдат отгледани в едно семейство с двамата родители, мисля, че има един доста положителен ефект върху развитието на едно детенце. И това е доказателство. Ето е Мария, вижте, погледнете детето, което наистина не трябваше да живее повече от 3 дена. Днеска тя е красавица. Родителите на малката Мария не могат да си намерят работа и да разчитат на стабилни доходи, защото денонощно са заети с грижи за дъщеричката си. Те са принудени да преживяват с 150 лева на месец, които получава таткото на момиченцето Марин Маринов. Ние наистина сме в безизходица, споделя Маринов. Той и съпругата му не се отказват да търсят варианти за лечение, въпреки сериозните финансови затруднения, които имат. Ние живеем постоянно с мисълта, че детето ни всеки момент може да умре, каза още Марин Маринов. Той решава да пътува със семейството си от Русе до Пловдив, докато малката Мария има 39 градуса температура, защото известният хирург Бенджамин Карсън провежда семинар в България. Това е един вид надежда за нас и за детенцето ни, споделя бащата на момиченцето. От църквата на адвентистите обещават на семейството консултация с американския мозъчен хирург Бенджамин Карсън, но родителите на болното дете не успяват да се срещнат с лекаря, защото той няма право да дава консултации на българските граждани по време на посещението си в страната. Точно отговор може да го даде само пастор Попов, който избяга в момента, разбирате? И който каза, че репортажи, нали, такива работи са били забранени. Аз не мога да разбера защо съпругата ми е адвентистка, нали, аз не съм адвентист, аз подкрепям съпругата ми като адвентистка, нали, нямам нищо лошо в това, нали, към адвентисти, дори ходя на църквата, защото трябва да помагам за детето. В принцип, църквата има добри хора в църквата, но това не е казано, че всички са перфектни и за мен това е най-правилната църква и принципите са истински. Но аз не мога да гарантирам и да знам, защото не съм била лично на мястото. Но аз нощи не срещнах никаква подкрепа в лицето на пастор Попов, който обеща, нали, среща с Бен Карсън и който наистина така доста по-раничко при един разговор беше казал, че тази среща ще бъде осъществена 100%, че църквата ще подкрепи Мария, нали, съпругата ми за тази среща. В един момент излиза, че те се дърпат и не желаят това подкрепа да бъде дадена от църквата и аз не можа да разбера защо. Защо? Нямам представа. Все пак той лекар идва един път в България, нали, ние не можем да отидем в Америка и то за една 10-минутна среща, за да може да каже той дали може да бъде помогнато на едно детенце или не може да бъде помогнато. Маринов изрази опасение, че адвентистите не желаят да помогнат на семейството му да се срещне с лекаря, защото съпругата му няма възможност да посещава църквата им, както и да прави дарения. Днеска тя трябваше да бъде срещата с най-уникалният лекар в света, Бенджамин Карсън, който аз няма да мога да отида в Америка да го видя, но се радвам пак, че той е пристигнал в България. Бяха ни обещали тази среща, нали, да се състои за днеска, която, както видяхте сами, че това няма да стане. Явно има някакви скрити причини, които на нас не ни бяха обяснени. Казаха, че просто
Ако се снима и се появят снимки, че той помага и дава консултации в друга страна, може да му спрат да практикува лекарска професия в Америка. Депутатът от партия Атака Иван Димитров направи дарение на семейството на Мария през месец август тази година и се ангажира при всяка възможност да помага на детето и родителите му. Парите, които се харчат за това дете, по някой път хората ме питат, ама дали си струва, защото е най-увреденото дете. Ама въобще струва ли си да харчим пари за нея, за здравето и така нататък. Аз искам да покажа в момента, че наистина си струва. Ето какво са успели да направят парите на всички хора, които са помогнали. И пак казвам, най-вече на господин Сидоров, че все пак той е откликнал 3 пъти вече, колко вече, аз не помня, аз ще забравих добрината му, нали? Тя не се изброява точно в мерките и гълки, но ето, че днеска това, което сме постигнали, да покажем на целия свят, че това детенце наистина си струва, само че паричките липсват. Аз това здраве го купувам нейното, защото лекарите не могат да помогат много-много, но ние, когато си плащаме за всяко едно нещо, постигаме резултати. То много добре. И днеска това детенце се благодарява на всички хора, които са му помогнали. Аз не мога постоянно да чукам на вратата на Атака да ми помага, но съм много благодарен на Атака, защото неколкократно помагат на детенцето ми. Повреждането на детето ми е неспасяемо, но ние няма да спрем да се борим, каза още Марин Маринов.